Тренировъчното занятие показа реакция при криза от невоенен характер, където при срутване на сграда са затрупани живеещите в нея. На мястото на инцидента работят екипи на спешна помощ, пожарна и полиция. По заповед на министърът на отбраната се активират медицински модули от Военно-медицинска академия, които се локализират в зоната на инцидента и оказват помощ след изваждането на ранените от руините. Тези пострадали бяха доведени тук с наши екипи, с наши специални пригодени реанимобили и бяха настанени в развърнатата ни тази сутрин военно-полева болница. Тази военно-полева болница е на базата на военно-медицински формирования и включва сортировъчно-евакуационен, хирургичен, инфекциозен модул, модул за временно настаняване, за извършване на хигиени и противоепидемиологични мероприятия и психологическа помощ. Те са създадени по най-съвременните изисквания на НАТО, за които са да има мобилност, да има според операцията, която се извършва, сглобяемост на различни екипи, и точно на този принцип е извършено изглобяването сега. Модулните формирования са част от новите военно-медицински способности, които има Военно-медицинска академия. Процес на изграждане и симулационен център. Като реални способности, които бихме искали да дадем на българската армия, това е оформянето на един нов симулационен център, който е за подготовка на парамедици и на бойни санитари, което според мен е от жизнено важно значение за българската армия. Ние имаме много добри болници, в които се правят най-високотехнологични и най-висок клас операции, но в тези болници трябва да дойдат живи нашите бойци, ранени бойци. Платинените 10 минути и златния час се решават не от лекарите в болниците, а от бойните санитари. Много голямо значение има така наречената самопомощ, взаимопомощ, и те трябва да имат реални придобити умения, за да могат да се справят в тези ситуации. Очаква се центърът да заработи до средата на следващата година.